Продължаваме с фенклубските издания. Това е папката на фенклубските списания. Така изглеждаше списанието Добро 82, което ти показвам в момента. От началото на излизането през 80-та година на фенклубското списание, то е в този формат. После обаче направиха допитване до членовете на официалния фенклуб и то промени формата си на А4. Разбира се, имаше и хора, които не бяха доволни от промяната на традицията, но в крайна сметка списанието в момента изглежда доста по-добре. Естествено гланцирано, с постер. Виждате списанията 84 и 85, това е коледното издание. Те са годишни, всяка година излизат по 3 такива списания с интервюта с членове на групата. Ето сега дори ще ви покажа едно от тези списания. Вътре има обикновено интервюта с хора, които са близко до групата, които са участвали по някакъв начин в процеса на турнетата или на записите на албумите. Също така има и снимки на фенове с техните колекции. Всеки един член на фенклуба получава такива списания, като това е част от ангажимента на официалния фенклуб на Iron Maiden към членовете на фенклуба. Всеки член на фенклуба получава ето такава карта. Пластика. Моята е с номер 40637, както и писма, подписани от Лас и Сил. Те са хората, които ръководят официалния фенклуб на Iron Maiden вече доста време, след като Кейт Уилфорд се отказа през 90-те години. Това е писмо, благодарност за това, че си се включил в официалния фенклуб на Iron Maiden. Това е папка с неща, които ти получаваш при записването си в фенклуба. Това са стикер албуми, които излязоха към списанията Metal Hammer. Така постепенно преминаваме към секцията с писания в този епизод. Ето второто такова стикер списание към Metal Hammer, на което още стикерите дори не са залепени и вероятно няма и да ги залепя. Беше интересно, защото със всяко списание излизаше по един стикер лист, а пък в едно от списанията имаше стикер албум, така че трябва да събереш всички стикер листи, за да ги залепиш в стикер албума. Малко инфантилна история, но всъщност е много забавна, особено сигурно ако си на 14-15 години. Ето специализираните списания. Ето това е едно издание на Metal Hammer, което е посветено само на Iron Maiden. Мисля, че излезе към 2007 година, но не съм особено сигурен. Тук има интервюта с всички членове на групата, абсолютно всички албуми, ревюта, много пространна история, биография. Това е едно испанско издание, отново посветено изцяло на Iron Maiden. Rock Sound Special. Това е Metal Attack от 1992 година, посветена на Fear of the Dark. Заедно с постера вътре, който аз не съм вадил. Има интервюта с всички членове на групата и всичко, което е характерно за едно специално издание от 80-90 страници. Ето това е едно интересно списание, което е официално колаборация между групата и някакво друго списание със статут на турпрограма. За турпрограмите ще си говорим след малко. Това е приложение към Metal Hammer, както и един гръцки Metal Attack, който виждаш ето тук с пълната история на Еди. Много интересно. Специализираните списания се търсят от колекционерите, но също така колекционерите на хартия, както грубо ги наричат някои, харесват и ето този вид списание с корици на Iron Maiden. Виж, това е един интересен Metal Hammer с малка батерия отвътре, която кара очите на Еди да светят. Въпреки че списанието е вече на няколко години, батерийката все още работи. Това е 3D корицата на Metal Hammer. Вижда се добре, че е 3D, много интересно. Classic Rock имаха нещо подобно с Pink Floyd. И други
списание Metal Hammer и не само с корици на Iron Maiden. Както виждаш, Metal Hammer доста често излиза с корица на Maiden, което е нормално. Почти всички списания, които са по-големи, гледат да излизат с корици от типа на Iron Maiden и Metallica по съвсем обясними причини. Руското издание на Metal Hammer виждаш, както един немски Rock Hard, който е посветен изцяло на Iron Maiden по случай излизането на The Final Frontier. Един руски класик рок, както и английски класик рок от миналата година с много интересен стилизиран Еди на корицата. Сега след малко ще видиш и един Керанг, както и едно руско издание In Rock, и преминаваме на тур програмите. Тур програмите са много интересни неща, прелюбопитни. Те се продават единствено и само на концертите на групата, като в различните части на света те имат леки разлики. Именно за това колекционерите събират всички варианти на концертните програми или турбуковете, както ги наричат в щатите. Аз нямам всички турбукове. Това е доста тежко занимание и много скъпо струващо, но на всеки концерт, на който съм ходил, където се продават концертни програми, винаги съм гледал да си купя. Това е пък постерграма, което замества стандартния турбук. В определени части на света продават точно такива. Едни от най-търсените турбукове са японските турбукове. В тях има повече снимки, повече информация. Виждаш различните турбукове от различните периоди, от различните турнета. Имам няколко свързани с Somewhere in Time, ето това е японското. Ще те оставя да ги разгледаш всички преди да преминем на моя детски лексикон, свързан с Iron Maiden. Ето това е тетрадката, която започнах да водя, ако мога така да се изразя, още в ранна крехка възраст. Първо ще ти покажа различните статии от вестници, които съм събирал през годините, още като ученик и после като студент. Това е страница от вестник Ритъм. Това е страница от Стандарт, 22 октомври 1995 година. Малко след концерта на Iron Maiden в София, първия с Блейз Бейли. Тук има снимки, Стив Харис с неговата нова любима. Даже на едно място в тази статия ме има и мен. Виждам се много дребен сред много други фенове в залата. Ето тук, с тениска на Луис Бейн. Нещо като подкрепа към Блейз Бейли. Това са неща, които съм събирал с години и които пазя много ревностно. Показвам на хора, които идват вкъщи. Това са статии от различни вестници. Някои от тях вече малко или много пострадали от времето. Но е готино, когато след време погледнеш нещо и на него пише примерно 92 година, както е случая с този вестник Ритъм. Вестник Ритъм излизаше малко след като залезе първото списание Ритъм и преди да излезе другото списание, което се наричаше Нов Ритъм. Изрязвал съм си различни статии от различни вестници.
Това може да се каже, че е първата истинска статия в българска медия, посветена на Iron Maiden, отново във вестник Ритъм. Не мога да ти кажа кога излезе, според мен това е било някъде около 1990 година, но наистина това беше първата статия за Maiden, която излезе в българска медия. Затова си я пазя много ревностно. Това са отново впечатление от концерта на Iron Maiden в България. Първият такъв през 1995 година. Тук виждате Емил Стоянов се видя, няколко от доайените на българската музикална журналистика. И сега преминаваме към въпросната тетрадка, върху която съм концентрирал цялото си внимание като ученик, където съм лепил абсолютно всяко нещо, което съм намерил и е свързано с Iron Maiden. Тук има много от тъй наречените снимки от стрелбища. Някои от вас, които са по-големи, ще ги познаят. Това са първите такива цветни снимки от стрелбища, както и изрязани неща от списания. Но всъщност доста по-характерни по това време в средата и края на 80-те години бяха чернобелите филми, чернобелите снимки от стрелбища. Ето те се виждат. Ето това е една такава класическа, 40 стотинки парчето. Много интересно време беше. Тези снимки се правеха всъщност като определени ентусиасти преснимаха списания, случайно влезли в България и после ги продаваха за по 40 стотинки парчето. Това първо се случваше с филми като Star Wars, а после започна да се случва и с групите, особено метал групите, защото бяха много търсени. Тази тетрадка пазя всъщност от, няма да кажа колко години, защото действително годините са ужасно много. Това е първата такава тетрадка, всъщност освен нея, след като тя свърши, започнах да водя и втора такава. Това са нещо като лексикони, само че момчешки лексикони. В моя клас мисля, че имаше едно момче, което правеше нещо подобно за Металика, която му беше любимата група, и защо това беше разпространено поне в нашето училище. Смятам да ти покажа виното на Iron Maiden. Те всяка година общо взето издават различни вариации. Това е аржентинско мерло, Eddie Evil Brew, в дървена кутия. Имах две такива бутилки, но едната беше изпита. Това е Стенди, характерно за музикалните магазини на Запад, когато се промотира нов албум. В случая промотирането е за No Prayer for the Dying, една неотворена фигурка на Еди от ерата на Killers. Имам и други фигурки. Те са на различни компании, но всъщност най-известните фигурки на почти всички артисти са на NECA. И това е може би най-ценното нещо в цялата ми колекция. Едно CD, което е подписано от тримата Amigos, от Adrian Smith, Дейв Мъри и Яник Гърс, с което смятам да приключвам с този четвърти и последен епизод от моята колекция Up the Irons.